Първи ден, когато влезнах в предаването, аз треперех целия, не знаех какво ще говоря, как ще говоря. Не се ли чувстваш дискомфортно да говориш така за тия звезди? Мисъл, няма да те пощада, ако не ми хареса. Повярвайте ми, до днешен хора, които не ми говорят. И в продължение на 3 години работех без пари. Там? Как попадна в телевизията? Това е благодарение на Андре Токев. А, така. Андре Токев ми е добър приятел. Ние създавахме с него асоциацията на готвачите. След като създавахме асоциацията на готвачите, ние направихме радиопредаване. Радиопредаване в Франс Интернационал, френско радио, което водихме всяка неделя кулинарни съвети с Манчев и с Токев. Наистина, ето го. Мой приятел. Човек, който, правяки асоциацията, създавахме асоциация на готвачите, след това станахме радиоводещи и на него му предложиха да отиде в TV7. И като отиде в TV7, отивайки там, те му предложиха да води кулинарни съвети с Сава Цеков в сутрешния блок. След което му предложиха предаване да прави цялостно гурме с Андре. И вика, Иване, вика, искаш да застанеш на моето място, аз да той да води гурме с Андре. Той да води гурме с Андре, аз отида на неговото място в сутрешния блок на TV7. И ти не си ли позамисли да кажеш? Или след радиото имаше така смелост? Или... Ми аз имах смелост, но друга страна пък викам защо. А е много важно нещо. Отидох там, защото аз отидох без пари. 3 години съм работил без пари в TV7. Само, че в TV7 ми изписваха името. Много е важно да ти изписват правилно името. Иван Христов. Къде ти да бъде това? Иван Христов. Иван Манчев. Ресторант както с Иван Манчев. Това беше за мен достатъчно, за да може да почне да се пише името ти правилно, да. И ресторанта. За мен това беше, защото разработвах моя ресторант. Бранда. Никому неизвестен ресторант. И това беше за мен най-важно, защото все пак щат по телевизия, макар че не беше една от най-гледаните телевизии, но ми изписваха името правилно и ресторанта. И в продължение на 3 години работех без пари. Там, което няма нищо лошо, това ми беше парите. И аз исках това да правя. И оттам се запознах с Наско Малев, който напусна TV7, т.е. BTV, бил е водещ на продуцент на сутрешния блок, скарва си, тръгва, идва при нас, той да ни оправя сутрешния блок в TV7, което ни изгони след това, след 2 месеца и половина, така ни го оправя, че ни изгони. След като ни изгони, обаче, пък аз имах много добър контакт с него и до днес ще се чувствам прекрасно с него, изключително е Наско Малев, неговия прадядо е академик Малев, който е създател на, той е военна болница. Той е академик Малев. Изключителен еродит човек, който наистина е уникален, Наско Малев. И той какво прави? Отивайки, изгонвайки, аз обаче се направих много добри приятелство с него, да. След което след 1 месец, след 6 месеца ми се обажа. Викам, Наско, какво са? Той ми се обажа. Абе, вика, Иване, сега ще правим ново предаване. Какво предаване? Вика, не се махам от TV7. Не бе, вика, в нова телевизия, вика, ще правим черешката на труда. Викам, каква е тази черешка? Вика, аз вече не съм в TV7, но вика, ще правим черешка. Обаче, вика, трябва да минеш през кастинг. Викам, добре, няма проблем, ще мина през кастинг. И много... Какъв беше то кастинга? Кастинг, те поканиха доста готвачи кой как да води, но все пак единственото предимство при мен беше, че аз преди това 3 години съм водил лайв телевизията. Всяка седмица по 15 минути имах лайв в TV7. Да. И накрая приятелството ми наистина стана добре, че и той каза, Иван ще бъде. И така започнах черешката на тортата, днеше 12 години. И как ти описаха черешката на тортата? Черешката на тортата ми описаха като едно предаване. Тогава дойде човека, който собственика на правата на предаването, който дойде от Унгария. Среднахме в моя ресторант в центъра. Направихме една вечера. Той обясни какво ще бъде предаването. Се канат 5 звезди, да влезнат 5 звезди, да се влезнат в къщите им, да се види тяхния натюрел, тяхната същност като хора, обясни цялата концепция на предаването и всъщност тогава ме избраха и мене, когато ти си водещия на това предаване. Да, мен не сте ме викали в това предаване. Ами, ние те каним много пъти, обаче ти се отказваш. Абе нещо не иска, иска си запази твоето неговото лично пространство, не иска да му се показва. Не, но пък ако обещаеш някой път, няма да те насилвам, но истина, но все пак има какво да кажеш и какво да покажеш. Аз, да. Какво да покажеш? Няма да те карам да обещаеш, защото не искам да... Забъркаме ние яйца там и ти да го гледаш, това я кажеш. Ще ти така ли се прави, Юниславе? Ще ти кажа някоя критика сега. Ти сега, дали си дошъл при мен? Това не се... Значи, не слагай Кимион в тюфтетата. Дали искаш нещо, да... Смисъл, няма да те пощада, ако не ми хареса. Седи му опаткаш. ще бъда малко сега... Аз някакви приятелски. Нещо, да. Добре, и ти в крайна сметка започваш това нещо да го правите. Не се ли чувстваш дискомфортно да говориш така за тия звезди, които са издъвили? Ами в интерес истината по никакъв начин. Защото аз спомням един път едно штрасово яйце с бургия се отваряше. Ами това...
на така, туалетна чиния. Сега не искам да казвам лицензурни думи, но... Не бе, не без лицензурни думи, просто се чуда ти как реагираш. Бих се по телото, това няма те тако са и така стана без коса. Знаеш колко се бих, затова съм си с каскета да не се удрам по косата, видиш? Ще ти обясна... Чакай, че са много неща ми влезнаха в главата сега. Поразказвай, какво ти пука? Да, да. Как започнахте първия ден? Това, ти първия ден бях много, много интересно, защото първия ден, когато влезнах в предаването, аз треперех целия, не знаех какво ще говоря, как ще говоря. Добре, че бяха до мене Косо и Данчо. Косо и Данчо са уникални сценаристи, които седяха до мене. Те и двамата ги няма, сега си го вода сам. Да. Нали? Но в началото те ми помагаха много, защото започвайки да говоря, аз искам от една страна съм естествен да съм добър, но те от друга страна, абе сега тук кажи го нещо по-добре. Викам, чакай сега, викам, нали? Имахме такива пререкания, но те ми помагаха много, в началото бях много дървен. Повярвай ми, много дървен, защото от една страна коментираш звезди. Ето това искам да кажа и аз. Коментираш хора, които наистина са достойни, хора, които са с някакъв път. И от друга страна застава от теб един готвач, който почва да им говори... Професионален. Професионален, да. А не те са лъйци. Това. Да. Те са лъйци. Те са лъйци, точно така. И като такъв ми трябваше малко време, но вече след... първия сезон се отпуснах, на втория сезон вече нямах никакви проблеми, вече не ми пукаше въобще. И добре, ако кажеш нещо, после като срещна тия хора, не ти ли кажа? Значи има добре, хора, до ден днешен, така... повярвайте ми, до ден днешен хора, които не ми говорят. Има до ден днешен такива, които не ме поздравяват и не ми говорят, защото съм бил много лошо вчерашката на трудата или в кошмарите, едно от двете. Но това е такъв е пътя, но пък аз съм истински, съм такъв какъвто съм. Да. И като си кажа нещо, си го казвам така, както го мисля. Така е станало и в Кимпински. Така е станало и в Кимпински. Ето това исках да кажа, че искам да разбера как си станал такъв човек. А ти си минал пътя. Моя баща беше такъв. Имал съм модел. Мая. Мая, да. Имал си Мая. Мая, да. Нали, това носи след себе си, това, как да кажа, носиш си го в себе си. Но когато си имал моделите и моделите винаги носят след себе си път и въпрос да си го избереш. Дай Боже, моите деца да говорят така за мен. Дай Боже, дай Боже. Заслужаваш. И какво в крайна сметка? Моите деца ми подариха тати, ти си най-добрия баща на сега на моя рожден ден. А другата, тя пък говореше за мен колко харесва да съм припознава в това, че аз съм нейния път, който е видял моя модел на моята любима дъщерята. Смисъл, тук са, ето ги. Ето ги. Ето. После да се видим. Казал съм. А? Казал съм му, после да се видим. Не тръгвайте да. Веднага. Да. Кажи ми, по време на това нещо... Ето е дъщеря ми. Ето, тук съм малко по-старичка, по-дебеличка. Абе аз ти са си по-млад. Ти пак ли изглеждам добре, тати? Супер е. Добре. искам да знам... Ето Елина, Вики са тук, всичките са тук. Само сина ми го няма и малкия. Малкия ми го няма в голям бомбон. Еми, ще те ще гледат, по-добре да, от мен. Да. Искам да знам вчерешката. Кажи за черешката. Имаше един момент, в който ти... Всъщност ти какво гледаш на лаптопа? Монтиран епизод ли гледаш? Не, аз гледам суров материал. Това искам да знам. Суров материал гледам. Материал, който е полумонтиран и гледам всичко това и след което това се нарязва и се качва. Един път на един от сезоните станах продуцент на предаването, по съпродуцент. Моята фирма монтираше на черешката на тортата и такъв... Чакай, каква фирма твоя монтира? Готвачите ли монтират черешката? Каква фирма? Още една фирма ли имаш? Не, тогава... Към мен е Тодорова, да, велика певица, човек. Да, страхотна. Велика. Уникална. И какво? И тогава това искам да кажа, че когато човек трябва да прави нещо, когато трябва да го прави съзнание, всъщност аз тогава, взеки това предаване, смисъл взимах да го монтирам аз. Смисъл монтирах го моята фирма. И всъщност тогава добре, че беше продуцента на телевизията, господин Ванов, да ми помогна. А каква фирма имаш ти за... Чакай, ще ти разкажа. Чакай сега. Иска да кажа нещо много важно, да, че човек трябва да прави нещата такива, каквито са и да когато го прави, защото аз критикувам хората с ресторантите, но изпаднах в същата ситуация с предаването. Защото с партньора ми, който бяхме в телевизията, се издънихме. И като се издънихме, добре, че продуцентът на телевизията ни е много близък и ме спаси. Но всъщност тогава разбрах, че когато човек трябва да прави нещо, трябва много добре да си разкадрово всичко и да инвестира по най-добрия начин. И когато тръгва да прави нещо, трябва да е минал целия път. И тогава щях да се издъна жестоко, добре, че беше продуцента на телевизията, наистина. И той ми помогна страшно много. И след това викам, не ми се занимава, почне по другото. Викам, не почне искам да правя това. Само съм водещ и се занимавам съвсем други неща, но не е да правя телевизия.
Смисъл, бях продуцент по един от сезоните и след това казах не. Но пък от друга страна, кошмарите съм там, вече е друго. Айде да ми говориш за там. И вие това чакате, нали? Да. Да кажа. Да кажа за там. Да, защото... Не, и двете предания са ми любими. Черешката е нещо, което ме изгради като човек, виждайки много модели, профили на хора, които влизаш им в домовете, виждаш през храната, през това какво им е мисленето, какъв им е хоризонт, какво им е бъдещето, какво им е миналото, всичко. Да. Храната издава много. И черешката е много... Да, и двете предания са ми изключително психологически, са до криалитета и няма нищо подправено, няма никакъв сценарий, както съм сега, така си коментирам черешката. Ако ти кажа, че ти си изготвиш, ти казвам, че не готвиш добре или нещо, да, не ми харесва. Так, так си казваш. Да. И всъщност през двете предавания едните научаваш през предаването за бизнеса, какво не трябва да правиш и защо си стигнал до тук, а другото научаваш хората, какви са като модели, като поведение. Така че и двете предавания ги гледайте, наистина са уникални. Добре. Кажи ми... Вярвам в тях. Коя година започва черешката? 2011-та, на 6 юни е първото излъчване. Ти 2011-та вече имаш два ресторанта. Три? Два ресторанта. Два ли са? Да. Два ресторанта. Колко персонал е това? Тогава имах около 45 човека. Занимаваш се с два ресторанта на две различни локации. Всеки си има собствения дерт. Mm-hmm. Имаш 40... 45 имах тогава. 45... живота, които разчитат на парите, които ще изкарате с тия ресторанти. 45 семейства. Да, семейства. И се нагърваш да водиш предаване. Да. Така. Ти го правиш това. Ресторантите стават 3. 3. А, така. И стават 70 човека. Стават 70 човека и едно предаване. 2012, да. 2012. И някой идва и ти кара, правиме кошмари в кухнята, понеже ти си много свободен, да ходим по селата. Не, и ти аз си такъв, айде. Аз бях инициатор за това колко нещо. Колко ръце имаш ти, бе, човек? Аз Шива. Шива.